Ама такава снимка има, аз такава снимка съм виждал, е така краката. Е така краката, двата крака е така и виждаш отвътре как тече нещо бяло и ти маха, брато. Ама иначе децата може да бъдат много гадни в училище. Тези деца, бе. Много са лоши децата в България, как не ги е срам, бе? Момичето, че първо застава гордо и Браво на момичето! защото... Още една горда българка! Горда независима жена! Браво на момичето! Ева, според мен повече жени трябва да бъдат като Даниела. Може ли да сте такива здръстени жени в България? Трябва да бъдете като Даниела всичките. Има всякакви мъже, те са готови на абсолютно всичко. Нали? Мъжете са виновни, да! В Да, случая... Коя беше та, бе? Маля и та беше от някоя работа. Аз съм Илиан, годините трябва ли да ги казвам? Аз съм Илян. Илян е да чука шалекс, бро! Вкъщи се храним предимно с Уелингтън, френч раки, миди, скариди. Аз не мога да ям храна за простолюдието. Много обичам... Бата! От туя! А то имаш! Аз съм Илиан, годините трябва ли да ги казвам? Вие ще ги спишете, така че може би няма смисъл. Майка. Не, сори, трябва да върна. Бате, чак по*** се очертава. Мамата. От няма ли, бе? Има духове. Габриела, жива ли си, бе? Айде, разбира. Утре остана. Добре, пак ще Да, Гунер Мунер, айде моля ви се, всички ни хареса, на всички ни хареса, даже на жените им хареса. Каквото и да ми лапте, на всички ни хареса. На всички! Го прави бандата. Едва ли? Лапа, така стоят нещата, гата, забави се такова. Знаете ли, че падна камерата, бе? Дали не напука, като бе, кой е баща ти, бе? Май! Това лудя пред мене, между другото, се обърна 6 пъти, нещо ме гледа, дали да му дам един затова тикет с малко. Да цуне маста, бе, то. А? Айде, бе, слънчице! Майка ти дева, слънчице! Ай, кой спре слънчицето, брат? Слънчицето! Три ще я оправим, винаги така. После ще се оправим. Това поне зарежда ли? Воля стана да видя дали мога да стана аз. Човек, само когато знае какво му е, само аз си знам какво ми е. Моля стана да видя дали мога да стана. Стана, бе, нищо ти няма. Какво се правиш, нищо ти няма? Туфанто вътре и само вътре подарим се. Столче за кола. Честито. А за нея? За нея ли столче? Сигурно, да. Това си от петата, дето пали на обратно. Не е нормално, брат.
Сега ще съм свикнал да са наобратно, ще ги завърти, пак ще запали наобратно. С цигари за 5 си обратни цигари. Дидака... Абе, това сега го поставя, бе, всичко наред. Чакай малко. Чакай, че как се оплаших. Викам, нещо ми бъгна екрана. Какво стана изведнъж така? Тази все едното телетъбисите са разля се нещо. Така, че я вземем една химикалка. Че рисувам по камиона, въобще не ме интересува. Това тук къде е? Дял, стан. Буквално съм. Първо е това. Дай тук заставаше така, тураш телефона и драскам с химикалката. Или може с химикалката, ето, изправена глава. Става ли химикалка? Не. Така? Не. Така? Е така, да. Така е право. Горе, да. Той ще му лично още приветно. Тук е добре ли? Ето. Ето, аз съм до тук. Сега си ти, нали? Дай да държим телефон. Аз съм по-висок от това. Как бе, нали? Дойдох тук на седалката. Значи ако паднем долу, ще е много лошо. Ма не дей да падаш. Няма да падам. Но ако паднем, направо ти казвам, остави ме долу да лежим, по-добре да умрем долу. Ако паднем и си ударим ръката, просто да си мрем там, знаете. Фащи утре самолети си прибира и забим, така че се изгнием. Сега тихо да се не прикиди. Долу да се водят. И Пифа, и аз струва ми се, че е много лесна и ще се съгласи, или нещо подобно му казал. Пифа, първото нещо, което прави като стъпят на купона, е да отиде при тази същата Зорито и да му каже: много те харесвам, моля се стани ми приятелка, и тая се съгласява. И на следващия ден сме на кафе и Пифа е баровец, фанал се е приятелка, брате, такъв така му трей, така направил ръцете. И знаете ли какво прави? Кафе в центъра сме беше от скъпите модерните кафета, както стои така и се прави на баровец. Решава, че ще се изсекне като селяне, е така. И маняка прави така, изсеква се и се изсеква такова нещо на ръката на Зорито, брато. Зорито вади една салфетка, избърсва се и му казва: спокойно, мило, на всички се случва. Как така на всички се случва, бе, братле? Мисля, честно ти казвам. Нали вече го фърля? Аз не ги взимам, аз че... Ти си най-простия човек на свията. Най-простия ми приятел, който съществува някога. Пати, що боли така това, бе? Защото е сигурно просто гравитацията не работи така. Не улекоти като удари. Аз става ми лошо. Дайте да му лепчат. Изкупихме го това. Просто. Това ми хвила. Че ще ти дам двулетка, мога да боли по-малко. Без много. Ето, брат, знам толкова. Проби нещо друго. Как ти? Много да идваме. А къде го пътихме? За пения, не там да. What? Нито си ми на годините, нито си ми на чаките, бе, в устата да се... Нали? И само моля, който ми използва имейла да ме сайнъпва за всички и при мен го има също. Вече он ме сайнъпна за Grindr, fermersgolam.com и така нататък. Поръчаха ми скил обувки, поръчаха 400 кофи KFC. Само не са поръчвали вкъщи. Питаха си да изтеглят кредит на мое име. Смисъл, знаеш ли, спря бус на KFC и уния почнаха да изкарват кофите, брат. И аз викам: ти баваш ли се с мене? 400 смисъл така. След това някакъв ми звъни и ми вика: искам да потвърдите поръчката си. И смисъл, гледам си имейла. Той на имейла ми пише, че съм си поръчал съм си обувки за 2400 лева. Женски ски обувки. Викам: брат, аз нося 48,5 от ски обувките, нали? Трудно мога да ги поръчаш принципно. И викам: брадър, какво говорим? Смисъл, и уния, да. И аз започвам, смисъл, звъня им, казвам: абе, аз съм такова ютубър, смисъл, буквално, защото те дигнаха ръце от мене. Главо, братле. Те само, идваш ми с 20... Аз главо ги качвам тук в стаята. Имаше с 50 дюна
дюнера, човек. И идва, какво правиш с тия дюнери? В смисъл, аз не съм поръчвал дюнери. Тапаците не ми звалят, директно влиза с дюнера вкъщи. Чакай, стой! Какво да ти кажем? Първо на първо, Градони не е много волен, така че не се е много ора. Добре. Второ на второ, жена ми е носителка на вируса СПИН. И трето на трето, кой ще каже за второто, а? Да, това е само за нашата фирма. Джавка, маската, джавка, гледай какво става. Бега. Много им сизам на те, къде джавка така шаша. Не им се верва, бат. О, не. Мисля се, че се страшен. О, я се шибайте, бе. Щом ще ми говорите така, махам се от стрима. Аре, чао. На всички ни хареса, даже на жените им хареса.